Есен с хитове. Търсете и се веселете. Spinner Hit сезони Есен 22. Най-новото издание на твоята компилация. Полудя си, бейби. Пияни нощи, никой не спи. Гадна депресия е всичко покрай мене. Пате, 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 закопахте. И пак, пак, пред вратата ти ще спя. Шок, шок, шокирам. Да, бе, Spinner Studio. Късите горе и купон да става. Спи, спи, сърцето ми опожа. Търсете в търговската мрежа или поръчайте онлайн от Pioneer, eMAG и MyStock, както и на имейл склад@pioneer.bg и на телефони 0889 508 873 и 0391 600 055.